става маняци, само да ви напомня, че ако искате да пазарувате HHC, може да го направите от първия линк долу в описанието, като така помагате супер много на мен и на канала. Има леки отстъпки за всички мои фенове. Поздрави и приятно гледане! Е, брати, откъде си по принцип? На колко си обжени? От кой партия? Аз ми е много интересно, защото принцип така като гледам, изглеждаш мой набор горе долу. Мало момче. 9-8 съм, брат. Да, мой набор си. На 24. Да. 24. Ами тук съм си от София, брат, Хаджи Димитър. Това е квартал до Герена точно. Така общо взето се води крайен квартал, по принцип се води предградия, така да. Се води по принцип от старо време, обаче е много близо до центъра, което нали, е интересното. Реално се води много близо до центъра, по същото време се води крайен квартал. Малко е такава едно... В смисъл, не му се води чак така слава, като на младост там люлин? Ами, абе... Или горе, долу подобно. Да, ами, смисъл, абе, квартал крайен си е, смисъл някакво. Като тиеш там атмосферата си е като на крайен квартал, обаче е много близо до центъра. Общо взето е така. А как се заръби да правиш музика? Как започна? Къде беше първият ти запис? Ами, брат, аз първо почнах като цяло преди съм правил битове. Началото. Така не че аз музика като цяло, особено черно, слушам от малък, брат. Да. Това не си ми е било винаги. Почнах да правя битове, дълго време правих някакви инструментали, цъках FL. И в един момент просто отидох на един клип да се снимам на една моя партия от Бургас. И там запознах с един човек, дето реално ми каза, че има студио. И отидох случайно да пием кафе, той тук в София в центъра живее. Да. И общо взето много бързо, в смисъл, слушах някакви неща там, винаги съм си писал текстове още преди това и съм искал да правя трак и записах, общо взето много бързо стана. Направо влезнах и записах при него 5 трака. На твои битове ли бяха? Не. Той ми даваше някакви битове, аз съм си избирал. И така, влезнах общо взето с второто ми влизане в студио, вече бях направил 5 трака. Много бързо, много бързо навлезнах. Мисъл. Да, защото вече си правил през това битове и си знаел горе-долу къде ти влезе и прибил. Ми, не брат, направо си влезнах от начало се едно всичко почна, да. Защото едно е да ги правиш, ама аз имах бегла представа, брат. Не съм имал представа общо взето с музиката как седат нещата, нали? Да. Писал съм си текстове, правил съм фристайли, винаги така отвътре ми е идвал. Обаче ми даже ми мина някакъв период на осъзнаване, докато почна да приемам да си аранжирам нещата, деца вика, да ги пиша текстове така, че да ги подрежам да върват по бита, нали? Смисъл да е окей. Да. Нали, да звучи музикално, деца вика. Да, има флоу, че да. Да, точно така. Смисъл мина някакво време на осъзнаване, деца вика. Ето всеки си го не абсолютно справя експерименти с различни стилове. Да. Като си чуеш гласа в слушалки си първия път е много странно, че аз направо свикам това друг човек, направо се научим говори. Да, общо взето тръгна между другото много интересна история, защото бях с това моето приятел, че дето се бях снимал в неговия клип и той пускаше някакви дрилове тогава, аз слушам много дрилове. И той ви казва, това нещо не ми върви. Аз към я ми го прати тоя бит, общо взето така стана на Инстаграм и се оказа, че на този човек записах при него. Разбираш, защото така се получиха нещата, че малко, нали, абе, приемам си го като все едно съм отредено. В смисъл, защото те нещата се наредиха без да съм много дълги. Съм ги искал просто в един момент. Викам, я, дай заключих се за 2 часа и вече имах тест и го записах. А с времето имал ли си някаква идея защо правиш музика? В смисъл, какво искаш да дадеш на хората или как искаш да представиш музиката си? Мислил ли си по-малко по-така отвътре, защото все пак не се учиш с времето, може да не си стигнал до там, до този въпрос само? Еми, брат, то като цяло да. Постоянно даже го мисля. Не, дигнал е нивото. Но в последно време аз така, като човек, дето от началото му слушам, смисъл му знам песните, дигнал е нивото със сигурност. Да, то със скила са по време. Вече почва да набира скилост. Като цяло посланието, братле, винаги си било нашата призма от там, откъдето съм, брат, и на хората около мен. Смисъл, ние и това, което са минали, общо взето всичко си е 100% реалшит. Смисъл, тук винаги гледаме да представяме на 100% реалността. Винаги лични истории, братле. Сега това хората как ще го си го интерпретират, нали, след техен въпрос. Като цяло посланието си ни е, брат, улично, смисъл някакво. То филма е, че на хората призмата и, смисъл, нашата призма, която нали, на хората от квартала, нали, които сме, включително, например, на памет и на всички, които сме се събрали, е една, а пък нали, на по-обикновен човек е друга. Смисъл, ние виждаме нещата за успеха и за някои други работи по малко по-различен начин. Да. И е хубаво, нали, това смисъл, понякога е грозно, обаче... Деца вика си излезли по тръците поне, да? Ами да, защото ако не го представя това, което реално виждам, смисъл, ти общо взето това, което виждаш, това трябва да покажеш. Аз това съм видял, това виждам и това показвам. Посланието, да, смисъл, сега почнах покрай
Котича, даже някакви други такива по-тракове да, да мисля вече малко по... Нали, малко си излизам, да, малко си излизам сега от зоната на комфорта, първо ще почна да ги изкарам от тях. И с него имаме такива тракове, малко по... Да, той Котича много ги цъка тия тракове, където е с... Да, почнах да разпявам, получаваме си доста. Имам такива тракове да вече разпявам, в смисъл на припевите е съвсем... Съвсем друга схемата вече. Смисъл за припевите общо взето като цяло. Отделно с тях като влезнах, защото покрай Боби, нали, спознаваме с памети като цяло с всички, то ме докара. Общо взето като влезнах тук в това студио, нещата се промениха от ден първи. Смисъл, ние, аз влезнах в... Тук като влезнах за първи път, вече имахме записани ти трака с тях, които са в албум Либерта. Да. Нали? И от общо взето след като влезнах тук, нещата се завъртяха много рязко. Смисъл, почнах да чувам хората какво правят, защото преди това бях сам. Да. Никой не е. Смисъл, примерно няколко месеца съм бил сам, защото аз правя, брат, от година музика, аз не правя много. Да, даже да, бих казал да, по-малко от година, брат. А пък много добре и в очето, наистина, дизика. Пък смисъл, да, нещата се раз... Обаче, както влезнах тук, много хора, братле, почнах да работя с различни хора, брат, и много попиваш. Смисъл, просто енергията на хората е друга. Да, като да, си сам е тегаво, брат, като си сам е тегаво и... Нали, едно е приятелите да чуват друга хора, които правят музика, братле, и са вътре, защото не са навътре, те са навътре, не смисъл. Ама си пиниш четареца си, да, как да запълниш, примерно, някаква дупка от... Разговорна дружина, да, планина, да, повдига. То общо взето, то отвътре си ми идват нещата, в смисъл да си ги поправям, нали. Винаги аз си държа на градина критика, като цяло не съм някакъв, нали, темерот. Да, да. Ами...